Сега е момент и да натиснете. Няма време. Дай натискай. Приключи среща номер 3 на 27-то държавно първенство за момчета и момичета до 14 години. Предстои церемония по откриване на първенството. Ако обичат менеджерите на отборите, през страничните врати да подредят своите отбори пред четвъртлиниите. Официалните лица и гости на церемонията са господин Райчо Данилов, господин Митчо Дончев, господин Павлин Белчев, госпожа Илиитова, директор на основно училище Кирил и Методий. Отборите от група А да се построят в ляво. Отборите от група Б да се простират в дясно. Лука под четвъртините. Другите лица, атлетичен турнирен директор Иво Габаров да построи дължните лица по страничната линия пред секретарската маса. Професор Марков. Славия. Славия по четвърт линията. Това е централна линия. Четвърт линия, четвърт линия. Четвъртинята момичета. Професор Марков, господин Райчо Данилов, уважаеми господин кмет на община Баните, член на управителния съвет на Българска федерация по хокей, господин Белчев, уважаеми професор Марков, уважаеми господин Данилов, господин Дончев, госпожа Илиитова, скъпи състезатели, треньори, уважаема госпожо турнирен директор, госпожица менеджер на съдите, уважаеми съдии и секретари. 27-то държавно първенство за момчета
и момичета до 14 години в дисциплината хокей 5. 27 години традиции. 21 години традиции в община Баните. Нашия спорт е положил през 2005 година. Не случайно съм поканил освен кметът на община господин Белчев, аз съм поканил господин Райчо Даниелов, господин Милчо Дончев, доайени, които поставиха традициите за развитието на хокея в Родопите. Това игрище, построено през края на миналата година, което ние официално открихме, но на което за първи път се провежда държавно първенство. Давам думата на първият поставил основите на хокея. Ще завършим ние последните си приемите. Господин Бакметов. Така добре се развива този спорт и сме поставили една добра основа. Но и за бъдеще да може нормално да се развива и желая успех на техните ви и ще желая успех на решението добро. Няма друг начин. Успех на Давам думата на старата мечка. Господин Дончев, елате, вие сте артист малко, елате малко към мене. Скъпо хокейно семейство, голямо хокейно семейство в България. Добре дошли в Родопа планина!